подготовили сте за нашия мини-тур една седмица на Малфийското крайбрежие. Ще ви покажа местата, които ще посетим. Първото място е Бетри Сулмаре. Тук свършват Монти Латари. Монти Латари е една планина. Латари от лате, мляко, защото на тази планина са отглеждали, все още отглеждат много крави, които дават хубаво мляко. Там произвеждат формаджи, всякакви моцарели и други вкусотии. Тук Бетри Сулмаре свършва зоната на Монти Латари и започва Амалфийското крайбрежие. Това място е известно с неговите артистични керамики, красиви керамики. Ние обичаме много керамики, нали? Искате ли да ги разгледаме? Сега ще ви покажа някои от тяхните красиви, занаятчийски, направени на ръка, нарисувани на ръка керамики. Цените са височки, но изкуството има цена. Тези огромни вази се поставят пред входната врата и служат за чадъри. Това са красиви чинии, които се слагат и по стените. Много ми харесват. И има всякакви предмети. Нощна лампа, огромна, с нарисуван, тук е нарисуван Позитано, с неговата огромна купола, която не може да се обърка с никоя друга. Всякакви вазички, всякакви предмети за трапезарията, за кухнята. Това е за олио, много красиво. Какво да си купя? Кажете какво да си купя. Искам да си взема едно сувенирче. Сувенирче всъщност не е точно. Искам нещо за моята кухня. Нещо, което да си използвам. Така сувенирчета без предназначение не искам. Тези са само за украса. Тази чиния ми харесва много за най-различни предястия. Ето тези, за три предястия, за повече. Тези са по-известни в Сицилия, тези глави. Тази ми харесва за плодове, фруктиера. Всичко е много, много красиво. Ел корнето наполетано, наполетанското рокче, което ви показах в видеото за Неапол. Рисуваната керамика от Бетри Сулмаре е една история изцяло средиземноморска. Ще направим това пътуване в едно от най-познатите изкуства в света, израз на съвършенство на Амалфийска територия. Счита се, че историята на керамиката от Бетри започва от 5 век преди Христа в етруския период, но нейният успех пристига чак през 13 век, когато се превръща в основна търговска стока на Амалфийската морска република. През вековете постига престиж и техниките за производство се усъвършенстват. До момента на решителния обрат в периода между двете световни войни, когато в Германия влизат в сила рацистските закони. Много от германските евреи се крият по Амалфийското крайбрежие, предлагайки на местното население афрески и произведения на изкуството в замяна на покрив над главата си. Това дава нов импулс на керамичното изкуство, което претърпява въздействието от еврейската култура. Появяват се нови елементи заедно с нов предприемачески менталитет, по-модерен, но те никога не са се отказали от занаятчийския характер за производство. Кураторът на регионалния музей за керамика в Калтаджироне, Антонио Рагона, пише, че по пазарите прииждала известно количество керамика от Лигурия и от Неапол. Най-вече вази, предназначени за аптеките и аристократичните трапези. Керамиката влизала през пристанищата в Палермо, Трапани, Сиракуза и Месина. Разпространявала се в целия остров и започнала да се имитира най-вече в Калтаджироне. Знаете колко е известна също и сицилианската керамика и колко е красива. Значи от този документ става ясно, че Сицилия е внесла този занаят, това изкуство от Бетри Сулмаре.
Това е фасадата на магазинчетата. Просто всичко е страшно красиво. Останаха ми очите тук. В този магазин няма нещо, до което да се докосна и да не ми хареса. И така, всички тези малки градчета тук, всички са много красиви, едно от друго по-красиви, но големият проблем тук е, че няма място за да си намерим за колата. Следва виртуална разходка с кола. Няма начин по друг начин. Вижте какви красоти! Масички! Вижте колко са красиви! Една от друга по-красиви! И това е за някъде, за... Това пак е масичка, но и за стена е красиво. Това вече си е маса. А вижте тази. Тази е приказна. Елипсовидна маса за много хора. Тук могат да седнат колко? 3, 6, 8 човека. Виждам, че могат да обядват спокойно 8 човека на тази маса. О, там има една с лимони. Хайде да видим тази с лимоните. Страхотна. €490 струва това. Колко е? Един метър. Още една. Спомняте ли си нарисуваната керамика на Анна Мария в двете кухни, в двора, на нейната вила в Палинуро? Страхотия. А нейните са единствени. Нейните са рисувани по поръчка и са единствени парчета. Няма такива. Те не са серия, които се рисува една серия и се продава на който иска да си купи. Нейните са си поръчани. Значи още по-голяма стойност. Изобщо не искам и да си мисля колко ги е плащала. Но тя ми казва, че всички нейни сервизи, там канички, тенджерки, които ви показах. Всичко, което има с този мотив на лимоните, тя си ги е купувала парче по парче през годините. Но тези лимони, те са били така най... са си правили тази серия винаги, класическа такава серия, Evergreen. И тя си ги е купувала парче по парче, но наистина огромна стойност там в нейната вила. Който не е видял видеото, да го потърси. Великденски обяд в италианска къща се казва видеото. Във вилата на моята зъл Ванна Мария в Палинуро, в Чиленто. Лимончета, най-вече лимони рисуват, разбира се, амалфи и лимони.
Искам да ви покажа и амалфийските лимони, дано да имам късмет да успея да приготвя едно видео, така както съм си решила. Какво ще кажете? Кое виждате подходящо за вас, за вашата вила или за вашия апартамент? За мен не всичко е подходящо. Дори да ми го подарят, не е подходящо. Ще си купя нещо, но не сега, току-що пристигнала. Ще погледам, ще помисля, ще си избера нещо. Преди да си тръгнем, ще си купя нещо за сувенирче, но нещо за кухнята, да мога да си го използвам. А сега продължаваме. Трябва да стигнем до Майори, където сме си взели квартира, едно апартаментче. И утре ще ви публикувам още едно видео. Ще ви публикувам по едно видео на ден, за да разгледаме за една седмица Амалфийското крайбрежие. Оставям ви с хубава гледка и до утрешното видео. Чао от Vietri sul Mare!